Така. Здравейте, фенове на VBOX, пак съм аз. Сега ще ви покажа как да си направите ваша изстрелвачка за огнени стрели. Така, първо започваме с нещо като някакви стълбички. Правим 3 такива стълбички. Извинявайте, тук паднах. Така, както казах, правим 3 такива стълбички. Ето, сега правя третата. Така, тук нареждаме червения камък, както обичам да му казвам редстоун. Така. След това слагаме чернокамен ретранслатор. Дърпаме го до минимум. Така. След това тук слагаме още малко червен камък и го опъваме чак някъде до към ето тук. За да може да видите как се изстрелват стрелите, аз го дърпам до тук. След това вземаме един бутон и го слагаме на камъка. Аз искам да сложа още няколко ретранслатора за по-добра връзка. Те служат за връзка, ако не сте запознати. След това да изпробваме и работи отлично нашата система. След това тук са ни нужни на нас разпределители, които ще изстрелват нашите стрелички. Така, да сложим последния. Готово. Сега трябва да купим стрелите. Така. Сега ще ги разпределя. Няма да броя точно колко разпределям, защото това е само за демонстрация. Тази машина е изпробвана. На мен ми става. Сега съм почти сигурен, че също ще проработи. И сигурно ще ви хареса. Така. Тук правим един ред пред тези разпределители. Така. Ето така просто го нареждате. Без да искам да направя това. Така. Така. И ето ще се получи това. След това е задължително да дигнете с един ред нагоре, защото тук ще стои вашата лава. Така. Така. Тук трябва да запълните от всякъде, защото тук ще стои лава. Така, вземаме една кофа с лава и я поставяме, значи ето тук. И сега трябва да изчакаме тази лава да напълни нашата дупка. Сега правим дупките ето тук. Натискаме нашия бутон и стрелите огнените излитат. Може да направите колкото искате разпределителя, така ще се изстрелват повече стрели. И това беше от мен. Надявам се да ви е харесал. Може да гледате още мои клипчета в VBOX и YouTube. Дано да съм бил полезен. Пожелавам ви приятна игра.